Бионична вода. Водата е основа на всичко живо на Земята. Достатъчно е да бъдат разгледани поместените фотографии, за да се осъзнае простата истина. Живота е възможен само при наличието на вода. Няма вода, няма и живот. Живот и вода са абсолютно неразривни понятия. Факт е, че водата е в основата на строежа на организма на всички живи същества на нашата планета. Водата е основна съставка на всички физиологични течности в организма на човека, който съдържа 75% от този уникален продукт. Нещо повече, мозъкът на човека, основата на цялата цивилизация, съдържа още повече вода, до 80%. Освен това, водата изпълнява няколко функции в организма, основните от които са: транспортиране. Водата е транспортно средство, т.е. с нейна помощ се осъществява движението на кръвни клетки в организма, а именно те осигуряват снабдяването с кислород и реализирането на защитните функции на организма. Доставка. С помощта на водата, намираща се в организма, се осъществява доставката на хранителни вещества и хормони до органите и тъканите. Почистване на организма. Водата отговаря за отстраняване на токсините и метаболитните продукти, т.е. за почистване на организма. Водата е също така разтворител, защото само разтварянето на едно вещество във водата прави възможно транспортирането на това вещество в организма и дава възможност на веществата да влизат в химични реакции. Водата е универсален разтворител. Ако тя нямаше тези свойства, пълноценната реализация на транспортната функция би била просто невъзможна. Ако няма внос на необходимите продукти и елиминиране на метаболитните продукти, няма обмяна, няма живот. Освен това, много от веществата могат да влизат в реакции само в разтворено състояние. Водата е катализатор. Това е най-важното й качество, защото без вода е просто невъзможно протичането на много жизнено важни химични реакции и процеси. Например, ако сложите късче желязо в сухо помещение, то няма да ръждяса. По принцип няма да протече реакцията окисляване. Същото става и в организма, тъй като обмяната на веществата включва окислително-възстановителни реакции. През последните десетилетия стана ясно, че функциите на водата в организма не се ограничават с посочените по-горе. Оказва се, че водата е много по-сложно и много по-непонятно вещество, отколкото ни се е струвало досега. Бе открито свойството на водата да бъде информационен носител. Това ново, много важно качество на водата бе открито през последните години и промени традиционните представи за нея, като я издигна на съвсем ново ниво, благодарение на това нейно свойство – да бъде носител на информация. Това е съвършено ново и много малко проучено свойство на водата. Както се оказва, водата може да пази и да предава информация, т.е. да изпълнява роля, която сме свикнали да свързваме с по-традиционни предмети, като магнитна лента, лазерен диск с мозъка в края на краищата, а това е само вода. Нещо повече, сходството с традиционните носители не свършва с това. Информацията, която се съдържа във водата, може да бъде изтрита, записана отново или просто променена. Резонен е въпросът: какво е в основата на паметта на водата? Какви са механизмите на нейната реализация? Феноменът на паметта се обуславя от наличието във водата на така наречените клъстери – обемни полимерни структури, образувани от хиляди молекули вода за сметка на образуване на водородни връзки. Информацията в тези образувания е зашифрована във вид на триизмерна конфигурация и разпределяне на зарядите по тяхната повърхност. Предполага се, че клъстерите се зараждат на повърхността на съдържащото се във водата вещество, като моделират по този начин неговата повърхност във вид на триизмерна структура и определени, локализирани на нея детерминанти във вид на негативна матрица. Това става общо взето по начина, по който се получава отпечатък, негатив на ключ, при притискането му в късче пластилин. След това, вече формираната негативна матрица се използва като форма за образуване на клъстери, които изцяло възпроизвеждат строежа на детерминантите на началното вещество, т.е. представляват позитивна матрица. Най-точно е сравнението на този процес с отливка на гипсово копие във вече споменатата матрица от пластилин.
Това копие напълно възпроизвежда триизмерната конструкция на ключа. От своя страна и матрицата позитив става център за образуване на негатив. Процесът по възпроизводство на клъстерите по веригата негатив, позитив, негатив има лавинообразен характер и новосъздадените структури запълват целия обем на течността. При пренасене на малък обем структурирана вода в неструктурирана вода, мултипликацията на клъстерите се възобновява и отново свършва едва след като са запълнили целия обем. Задължително условие за реализацията на процеса е интензивното разклащане на съда, т.е. потенцирането, което се използва широко в хомеопатията. Известно е, че принципа за използване на високите разреждания е в основата на производството практически на всички хомеопатични препарати. Тоест, като резултат от структурирането, получаваме вода, която съдържа в равни пропорции негативни и позитивни копия на веществата, с които тя е била в контакт. При това в тази вода вече липсват самите вещества. Тъй като биологичното действие на много вещества е обусловено от тяхната триизмерна структура и способността да си взаимодействат с комплементарните участъци на рецепторите или клетките, то те могат с успех да бъдат заменени в тези процеси от позитивни клъстери, копиращи техните детерминанти. Ние всъщност правим отливка от ключа, т.е. от детерминантите на химичните съединения във вид на негативна матрица. На основата на тази отливка или матрица изготвяме точно копие на ключа, което изпълнява функцията на ключ при липса на самия ключ.